Здравейте отново! За тези, които сега включват своите телевизори, ще припомним. Намираме се в околностите на Средна гора и наблюдаваме Загора Трофи 2014. Наблюдаваме гръцкия екипаж. Трасето ли? Ами да, в момента го наблюдаваме по този склон, но той се е объркал. Видимо е. Джипа трябва да дойде от тази страна. Има по пътната книга, има отбелязано движение по ленти преди специалния участък. Виждаме, че се връща, най-вероятно се е осъзнал какво. Усетил се, осъзнал е, да. Най-вероятно видял е публиката, видял е лентите и се е ориентирал, разбрал е, че е пропуснал някъде точка. Трябва да се върне до предната сигурна точка, която е сигурен, че е минал, за да може да хване правилния ориентир. Точно сега с това объркване може да му коства изпреварване от друг участник. А защо мислиш се е объркал този екипаж? Ами, объркванията стават винаги, в смисъл стават често. Понякога те стават естествено винаги неволно. Стават понякога от прекалено високата скорост, понякога навигатора не успява да види точката. Точката понякога е на слабо видим път. Ако не е измерил правилно метрите, това със сигурност би му коствало пропускане на точка и съответно отклоняване от маршрута. Както видяхме вече, гръцкият екипаж се появи тук в побилото на този склон и очакваме, сега се върна вероятно да си намери правилната точка, очакваме го всеки момент да се появи като първия участник, който ще трябва да превземе този прекрасен екстрем, който сме подготвили. Вече се е ориентирал, намерил е лентите, пътя до екстрема. С навлизането в екстрема започва първия му супер специален участък, който е четвърти екстрем – скалата. Това е естествена скала с дължина 30 метра, по ъгъл 45 градуса, която е непревземаема без употребата на лебедка. Навигаторът трябва да се покатери по скалата чрез предварително спуснати осигурителни въжета, да закачи лебедката и да навигира правилно своя пилот за безопасно и успешно преминаване. Ще се качи по стръмния склон догоре, по въже, което ние предварително сме осигурили. Сега ще се качи горе, ще се осигури за дървото и пилота ще качи джипа на лебедка. Вие като организатори изпълнили ли сте това, в смисъл да сте обходили точно и този участък? Да, аз лично съм разпъвал лебедката, карали сме и сме минали през всички екстремни зони, за да сме сигурни, че те са преодолими за участниците. И аз лично съм разпъвал лебедката нагоре. Не е трудно изкачването, просто е невъзможно без помощното въже, което сме осигурили, защото е много гладък камък и не е трудно преодолимо, просто е по-атрактивно. Всеки има право да използва своето въображение и сам да реши как точно ще преодолее екстрема. Точката, която е осигурителната, е само една, защото е бор, който няма добра коренова система и сме го осигурили с още 2 джипки отзад, за да може да е стабилен и да няма евентуални проблеми като изкореняване на дървото. И в този екстремен участък не сме сложили 2 опорни точки, защото поред нас е опасно да пущаме по двама и да имат възможност за изпреварване в екстремната зона.
Сега виждаме Владимир Раденков, който стартира трети по принцип и дойде на четвърти екстрем. Дойде преди Владимир Василев, който стартира втори. Има голяма вероятност да го е изпреварил по трасето. Възможно е Владимир Василев да се е объркал някъде, възможно е да има проблем с машината, но щом третият състезател го е изпреварил, значи има някакъв проблем. Какъв е той, се надяваме да разберем скоро. И сега ще видим изкачването. Ето, виждате, че навигатора разбра различен подход. Първо разпъна лебедката, след това използва въжето, за да си я изтегли нагоре, качи се отстрани. Сега ще се закачи, ще се осигури, ще се закачи за опорната точка, която сме дали и ще качи джипа. Просто различен подход, различен начин на мислене. Четири екстрема до момента преминахте. Как е положението? Харесва ми, много е хубаво. Много хубаво, тежко състезание. Много ми харесва. Ето това е екипаж 222, Владимир Димитров и Цветан Миков с Сузуки Самурай от Ботевград, които стартираха втори по принцип, но явно са имали някакви проблеми по трасето. Все още не знаем какви, ще разберем на по-късен етап. Видяхме ги също, че малко преди екстрема имаха също някакъв проблем, евентуално спукана гума, но не сме сигурни. Видяхме ги, че използват хайджак, повдигаха джипката. Да, спукана гума, ето виждам я отзад. Имали са проблем с гумата, но имат си необходимото оборудване, справиха се бързо, смениха гумата и са вече в екстремната зона. Но, както казах, те стартираха втори, трябваше да дадат втори на този екстрем, но Владимир Раденков и Димитър Паунов с Nissan Patrol от Нови Искър някъде са ги изпреварили. Поради каква причина ще разберем по-късно. Тук виждаме и трети метод на навигатора. Ами да, както виждате, всеки избира някакъв различен подход. Това си е до човека. Как ти се струва този екстрем тук? Добър. А участъка с скалата допада ли? Да. Вие имахте... Да дърпа някой друг екстра. Имахте страхотно време. Какво се случи? Защо толкова се забавихте? Просто губихме се в реката и потънахме. И за това се забавихме. Харесва ли ти до тук състезанието? Горе-долу.
Как е до тук трасето? Много тежко. Толкова време до преди този екстрем какво стана? Загубихме се и в една река. Потънахме, едва се извадихме да продължим. Преодоляхте тук този скачването на скалата, как ви се стори? Добре, не е толкова опасен. Или има ли екипажа до края? Малко почупен, ще да движим, да видим какво може. Се борите ли? До последно. Докато една част от екипажите все още са на трасето и се борят с екстремите, някои вече са финиширали и дори са измили своята машина. Вие сте един от първите екипажи, който финишира. Доста бързо се справихте с трасето, дори сте имали време да измиете и джипката, гледам. Да, имахме време да се починим даже малко. Трасето може би беше доста трудно за мен, макар че сме ходили доста по тези места, понеже валежите доста объркаха нещата и видяхме, че има доста пострадали хора и джипове. Друго, тръпката за нас, това е, че ние за пръв път сме на такова състезание като на състезание, не на разходка само случайно. И тръпката за нас беше най-вече да усетим какво е и да завършим здрави, живи и здрави и да нямаме проблеми. Още по-хубаво ще, ако сме на някои от по-предните места в състезанието. Имаше ли някой изключително проблемен екстрем? Имаше може би един или два по-проблемни екстрима, но не толкова за нас, след като го минахме горе-долу с лекота, но за джиповете пред нас имаше доста проблеми, които трябваше да се справим с проблема. Помагаме съответно за това. След като вече финиширахте и сте здрави и доволни, бихте ли се включили отново в подобно състезание? Да, задължително. Абсолютно. Просто адреналина е невероятен, още даже треперя не мога да се успокоя. Адреналина е невероятен това нещо. И на финала се целунахме с съпругата ми, защото изживението беше невероятно. Нали, колкото и малко скептично започнахме, малко несигурно, не знаем, за първ път караме по книга. Нали, за първ път се справяме с тези ситуации, с точки, с времена и с ограничения и така нататък. Но мисля, че се получи доста добре. Надявам се и на хората да им харесва на всички останали участници. Ти беше негов навигатор днес. Искам да ми кажеш, трудно ли ти беше да се справиш с пътната книга? С пътната книга като цяло не ми беше трудно. Беше ми трудно него да вкарам, да ме слуша, особено в началото. Явно на всички пилоти им харесва в началото трябва много бързо и да не слушат навигаторите си, кое кога следва, кога трябва да намалят, да спазят ограничения, но след като мина малка част от трасето и все пак имахме късмет като за първи, че не бяхме и първи стартов номер, а бяхме едни от по-крайните и се ориентирахме. И тогава вече като вляхме в синхрони двамата с пътна книга и с самото трасе, вече беше по-добре. Бях притеснен единствено само с тези по-големите екстреми, като виждах какво става долу с джиповете, но се радвам. Нашата количка всичко беше супер. Като цяло, доволни ли сте от състезанието? Да, доволна съм. Бях супер много притеснена от началото, обаче наистина адреналинът беше на 100%, хареса ми много и да, бих повторила отново. А как решихте въобще да се включите? Ами той ме запали. Като се запознахме, той ме запали от началото само с разходките. Не бях много сигурна за състезание, защото малко или много не знам какво е да състезаваш. Все пак съм и жена, имам си някакви страхове и към него, и към мен, и всичко, обаче ми хареса. Определено ми хареса и бих го пробвала. Дори бих карала и аз, но малко по-различни условия. До 18 часа всички екипажи трябва да преминат цялата дистанция. Но поради неприятната изненада от страна на времето, което допълнително утежни трасето, организаторите отпуснаха още време, докато се стъмни. Надпреварата приключи по възможно най-желания за всеки организатор начин, без инциденти и видимо доволни екипажи. Организаторите се поздравиха за успешното провеждане на първата за тях надпревара за Гора Трофи.
и се обещаха до година да изчистят всички пропуски и да направят още по-добро състезание. Ето и подреждането след съботния ден. Първото място в клас експерт заслужено превзе екипажът Чарисис Кавтеранис Константинос Радос. Втори остана екипажът Владимир Раденков Димитър Паунов, а третото място бе за Владимир Димитров Цветан Миков. При адвенчърите на първо място се класира екипажът Петър Янков Захари Зарков от град Русе. Втори останаха Иван Ефремов Георги Баджалов от София, а трети се класираха Радомир Пепелов Митю Ангелов от Стара Загора. За първи път ли се включваш в състезание? Да. И как беше трасето? Идеално. Много са се постарали, идеална организация, всичко беше перфектно. Имаше много интересни участъци, въпреки Много че за адреналин. клас Адвенчър беше леко трасето, но този дъжд. Около сутринта. Ние направо до 6-та страница на книжката се чуихме дали да се отказваме. Финиширахте ли? Финиширахме. Какво ви накара да стигнете до финала? Това ми е като хоби и ми доставя много голямо удоволствие. И просто пак имахме мотивация сега да финишираме на ход. Кажи ми някое по-интересно място, което ви направи впечатление. Много такива места имаше, значи на два пъти надърпаха с лебедка, не можахме да се изкачим, 2 пъти щяхме да се обърнем. Пред нас се обърна един джип, втори за малко, там си помагахме, рязахме дървета, клони, беше голямо шоу, голям адреналин. Да, най-добрият навигатор за първи път, но между другото, само 2 пъти объркахме пътя, но това на всички може да се случи. Да, и видяхме, че се е случило на много хора, защото имаше едно место, така беше направо останало като кръгово. От такива деца объркали малко пътя. Би ли се включил отново? Да, с най-голямо удоволствие. Само, че първо трябва да се поремонтираме основно. Защо? Какво се случи? И малко повече подобрение трябва да имаме. Гледам, колегите съм доста задължително лебедка на първо време, пък по-нататък и други неща. Ти си навигатора на Владислав. Я ми кажи как беше състезанието. Много добре. Трасето беше добро. Премеждал много. А пилота беше ли послушен? Пилота много. Без навигатора как? Доволни сте, разбрах, че сте финиширали. Да. А това очаквано ли беше? Не. Честно не. Трудно или лесно? Финала ли? Цялото състезание. Трудно. Много. Това е ваш дебют, бихте ли се включили отново? Разбира се, винаги. И взехте ли си необходимата доза адреналин? Да. На мачко е гояката! Участието за Кирил Чакалов днес е първо и определено ще запомни това свое състезание. Как премина състезанието? Доста тежко. Просто въобще не е за аматьорка от нас. Първо участие ли ви? Първо участие, да. Първо участие, но терена беше страшно неподходящ за адвенчърка от нас. Кой взе решението от вашия екипаж да се включите в това състезание? Аз и навигатора. А след като това е ваше първо участие, защо решихте да се включите? Не реших, защото сме приключенци по душа. И кога карате джипка? Може би от 6 месеца. Подготвена ли е? Подготвена е за разходка, офроуд разходка, но не е за състезание. Сега имаме първо състезание. След това първо състезание ще има ли и следващо? Предполагам. Адреналина е много голям. Организацията как беше? Организацията е добра.
някъде. Абсолютно нормално. Щом финиширахме и сме добре, живи и здрави, значи сме се справили някак. Утре на затвореното трасе тук ще те видим ли? Надявам се. Как премина състезанието? Ми е много трудно. Дъжд, кал. За мен беше специално много трудно. Обаче с основното съдействие на навигатора и финиширахме. Аз даже не очаквах, че финишираме. Толкова кал не бях виждал. На мен за пръв път, аз за пръв път участвам в това състезание. Ми беше малко тежко, ама радостното е, че финиширахме и не можахме да почупим напълно колата. Разминахме с един мигач, това е. За твоя пилот състезанието е било трудно, ти обаче каза, че не. Аз съм за първи път в хоби общо взето, не за втори. И аз съм на Наско Делев, навигатора. И понеже нашата кола е в бокса, и за тренировка се включих да му помагам като навигатор. Като човек, който имаш достатъчно опит в офроуда, можеш ли да ми кажеш какви сте впечатленията за трасето тук? Съжалявам, че не можах да карам по харда, по екстрема, защото там ми беше желанието. Но и при нас се получи така интересно. Имаше си интересни моменти, лебедки, обръщания. Дори в адвенчъра има 3 или 4 обръщания, което обикновено се случва при екстрема. Така че предполагам, че и при екстрема е било още по-интересно. Хареса ли ти организация? Може още да се желая, но като за първо състезание си е добре. А трасето? Трасето е добре. Значи дъжда доста така направи да бъде трудно. Може би ще да бъде доста по-лесно, ако беше сухо, но днес се получи добре. Кога финиширахте? 5 часа. Ние стартирахме от последни. Имаше закъсали по пътя, помагахме Цецо Молов, чупи скорост на кутия. И имаше само 3-та и 4-та скорост и няма задна. И на няколко пъти се налагаше да му помагаме. Данчо разбортира гума, чекахме него. Помагахме си по пътя да може да се пребереме. Всички живи и здрави, което е най-важното. То финишира, доволен. Доволен съм. С затруднения. Движихме се пак. Как беше трасето? Много трудно. С много камъни. Реки минавахме. Не знам. Общо взето тежко трасе. Така че обаче финиширахте. Да. Щети малко. Ще възстановим техниката за утре. Към края на състезателния ден, чакайки екипажите да финишират, забелязваме, че към нас се приближава един участник, ходейки. Това е Росен Дечев, навигатор на Кирил Николаев. За този екипаж надпреварата не приключи подобаващо. Що финишираш пеша? Финиширам пеша, защото на около 4 км вече на края на трасето, преди да мина някъде, не се подхлъзна джипа. Аз като навигатор не прецених явно пътя, шофьора ми малко беше ядосан и джипа не се хлъзна в лява страна, застана точно на ръба на едно дере в момента. Така остана, нямаше как да го извадим, накосам да не се преобърне по принцип на врати, на таван. Накосам беше работа, едно тънко дръвче спаси работата и нямаше какво да правим, нямаше как да извадим джипа и бях принуден да финиширам все пак. И съм тука. 4 км пеш, поотцапах ми съм малко, поизморих ми съм, ама все пак това е офроуда. Харесва ли състезанието? Харесва ми. По принцип много съм запален по офроуда. За първи път участвам в такъв траял, но съм запален и смятам, че тази авария няма да ме спре, няма да е първата и единствената. За напред здраве да сме живи, здраве, без значение. Много кал, зрелище и екшън.
Трудни, дори на места инфарктни моменти преживяха всички екипажи, включили се в Загора Трофи 2014. А времето? Времето в този момент се оказа противник на екипажите, тъй като направи още по-непреодолимо цялото трасе. Но това е офроуда. Феновете и привържениците на тази дисциплина определено са много. А това стана ясно от видяното до тук. Да направим един финал за днешния ден. Ами да, може да направим финал. Значи всички екипажи финишираха успешно. Някои успешно, някои се повредиха. Имаше счупвания, имаше преобръщания. Общо взето истинско трофи в България. Времето ни предостави едно много приятно кално трасе, приятно казвам в кавички. За някои приятно, за други неприятно. Изненада класа Adventure времето и трасето, но не може да се борим срещу майката природа. Тя ни поднесе това, с нощи валя цяла вечер. И така, в по-големия клас експерт имаше само един, който не успя да финишира. Мал шанс за него, Николай Колев от Шумен, който имаше проблем с горивото и не можа да стартира. Точно, той не можа да стартира още на старта. Оттам той отпадна, останаха 6 участника в този клас, от които двама също отпаднаха поради технически причини. Някои от тях се обърнаха близо до един от екстремите. Имаше преобръщания, изправени са на гуми, изправиха се, продължиха трасето и имат успешен финал. На повечето места всичко протече, бих казал, в рамките на нормалното в клас експерт. В клас Adventure имаше затруднения, но както вече казах, поради лошото време, поради недостатъчно подготвените автомобили от към гуми, ще отбележа, че и от към умения. Вярно, клас Adventure е, там карат хора, които се дошли да карат за забавление, но просто без необходимата гума няма как да се справят с трасето, което се получи след нощния дъжд. Това е като цяло. Благодаря от името на организаторите, благодаря най-вече на кмета на Стара Загора, който ни осигури, който ни даде разрешение да проведем това състезание. Възнамеряваме да го провеждаме всяка година. Като за първа година проведено, аз лично съм доволен. Естествено имаше известни затруднения и проблеми, но това е напълно нормално. За първи път ние ще се получим от грешките, които сме допуснали. Със сигурност има такива, първо ще ги уточняваме. И благодаря на всички, които съдействаха, на всички спонсори, на съдиите, които бяха неуморно по цял ден по трасето, тичаха и помагаха, включително и на някои хора от публиката, които казаха помощ при нужда. Загора Трофи 2014 ще остане в историята на офроуда. И от следващата година тази надпревара отново ще бъде включена в веригата България Трофи Чалендж. Този път обаче се очакват още повече предизвикателства, спиращи дъха на участниците и много зрелище.